Brawl Stars hovorila sama Action i dneska ще играем на Brawl Stars с Шели. Ще тестваме и с различните модове. Също и с шоу и соло и дуо в шоудаун. Нека да започнем с Gem Grab. В това видео го снимам за студен път, само защото не мога го обработя. Аз обработвам го и не мога го сейфна. Така че в крайен случай ще се изнервя и просто ще го сейфна както е така. Нека слага трета. Но Пайпер ме уби. Мразя Пайпер. Аз съм с Пени, както казах. Да. Аз ще се опитам да направя всичко, което мога, за да намеря как се сейфа. Да. Ако не успея, просто ще бъде така. Всичко ще напиша в описание, в заглавието и описанието на самия клип. Така че, да. Сега не е в крайшо. И че видеото не се получи зле, но много иска вие да го видите. Ние победихме. Тя е доста добра тук. Стига да я гледате. И сега е момента да кажа, ако искате да играем заедно или с Бобката Дона, вие да играете с мен, Бобката Дона ТВ или Дотрута, влезте в клуба на Бобката, Бобка с Дона ТВ. Жудите да играем заедно. Аз съм активен доста често. Ето този е мой акаунт от страна телефон. Не знам защо го имам. Но тук много не му инвайтвайте. Аз много рядко съм с този акаунт. Но ако искате ми инвайтвайте, но съм слаб. Тук ми е развитие акаунта. Та нека продължаваме с соло. Аз, както казах това видео, снимам за 10 пъти, вече съм минал през тези модове, тествал съм я. И тя не става много за соло. Съветвам ви играйте дуо, ако ще играйте въобще. Но ако ще играе точно с Пени. Точно с Пени в шоудаун. Смисъл, why? Why in next to die? Окей. О, той е погинал там. Естествено, че аз не отказвам. Имам 3 секунди, но няма да успея. Не. Не трябваше да го правя. Сега ще умра. Или ще оживея. Явно ще оживея. Well played. Here we come. Мачка е. Но изгубихме на 6 място сме. Би трябвало да ни плюсне една купа. Но не ни плюсна ни няколко купи. Да. Тега продължаваме с дуо. В момента това е бързо видео. Защото накрая ще обяснявам. И ето е старата комбинация. Джеси и Пени. Но ето тук имаме двамата черни, с черни коси, деца, Бул и Крол. Танк и готин, супер, мега, гига, хипер, готин бролер. И сега ще изчакаме, няма да кръщам видеото, ще изчакаме за дойда и аз съм жив. И нека тръгнем по едно око. О май гад.
сейчас вот будем искать себе бесос този код. Уважаем твое решение, но загубихме. И сме на четвърто място, минус 2 купи. Това не е зле, но все пак това е зле. Фигур. И нека, като се направим хайст, няма да направим биг гейма, защото, както видяхте, нямаме етикети, иска бих си ги днес. И да съжалявам, ако сте забелязали нещо, съм изтрал всички стари клипове, бях речкотнал и спрях да снимам известно време, но пак се завръщам в тубата. Затова, ако се радвате, напишете хаштаг завръщане. О, не! Не, това е много зле. Това е много лошо, много лошо. Колко пъти казах много? Я пребройте и пишете в коментарите. И тук е много зле, защото ние ще загубим. Окей, този не може да удари. Но тук имаме Брок. И аз не знам, защо се пада, аз съм зад Бул. Той Брок ще убие Бул. Но ето сега се притеснявам за себе си. О, той те са малко. Той те трябва да се притесняват. Та, за сега, ако свърши времето, ние губим. С това, нека да атакуваме. Няма да се заразваме нашия. Ето, това беше провален снайп. Трябва да спрем пауъра му, защото той е много лош. Много лош. И ние загубихме и тук. В принцип, аз печелях, но сега губя. Общо това прави 7 минути. Сега е да се изкажа. Абонирайте за моя канал, за канала Детрута и Бобката. Трябва да ги изпише, да са на снимки. Абонирайте се за тях. Харесайте, ударете камбанката, за да получавате известие, когато кача ново видео. И чао!